така си. Ето, и като този бич тук. Здравейте, аз съм Светобеге и сега ще правим оцеляване. Това е втория епизод, само че на друго място преместихме се. Това може би да е първият ден, който може да... И няма, аз съм с толкова шибан глас. Да. Имаме и тост, ако за всеки случай храна ни трябва, така. Нямаме с то... Ей, педера! Нямаме... Първи, започваме. Добре, гледайте както то Хасан тук каза, гледайте какви хакове. Значи, аз не виждам дървета, но на камерата се виждат. Лоу-хак книга. Invisible Hack Aimbot. Окей, тук при мен са Bear Grylls 2 и Калян. Това помежду другото е Dark Dick BG. Да, Dark Dick BG. Dark Side BG, пардон. Грешка на езика. И да, сега тръгваме на там. И ще се върнем, когато сме няколко метра напред. Бичес пресекохме. И тук си се появил Кала. Шегувам се. И сега продължаваме напред към Саравайла. Аз си чиит на малко храна. 2 чипса. Окей, те са чиит, нали вече? Окей. Ниги, аре, идвайте. Малко натам. Окей, сега. Кой ще взема с съчките? Омега, главата шит. Чакай. Така. Вижте как красива да Форест. В момента мисля да кръста от моята част да Форест Step 1 мултиплеер. И сега нека да набием Калян. Сурва, весела година. Омега, това като да Форест силата ген. Властелина на гъс. Омега, къде отидоха в нея двете Ниги? Ниги! Окей, аз си мятам стика. Ето ги Нигите. Това, както виждате, е Dark Side. Басейнче. Ама по-добре да не снимаме басейна, защото вътре има хора. Това е реката, която се е появил. Да. Как Калян седи. MLG Rect Alex. Ето го моето возило след тъпото пристигане. Така. О, той е читнал храна. Читър, ама сме гладни. Че... Добър читър, добър. Какво има долу? Аз знам какво има тук. Красивата графика на пилота. Каква хубава графика има тук. MLG Rect графика. Аз сега на ултра сетинг, така че му види шейдъри. Лекси, отвори това. Не. Може ли? А? Когато ме помажунираме. Ето едно пиле, ако си гладен. Не, мърси. Още не съм стигнал на трибутите. Тук долу се е зародил. Не, тук долу се е зародил Димитър. След всичките попови лъжички са се събрали и са мутирали. Така, реката. Окей. Интел Core i7 прави чудеса. Ниги, какво прави това дърво там, бе? Е там. Аскура. Ела да си имаме водата, бе! Това тук е чашата вода. И ние сега тук като Ниги минаваме през цялата тиша и киша. Нищо не се чува тук, знам. Приближи се. Ние сме сами по колоста, няма никакви хора, ние сме зарезали сами, само малко хора има. Малко хора. Да? И един питбул, не забравяйте питбула. Да. Така мога видите водичката, която... Да. Ето е водата, ето го едно яко куче. Абе, Нига! Most beautiful beach ever! Така. И да. Той е джапнал в това. Той е джапнал в водата.
Така. Да знаете от клипа на господин Мърши, който някакви хора бяха предизвикали да направят чаленджа с копривата. Тоест някой аз и господин Мърши. Бях предизвикан да направя чаленджа с копривата, така че очаквайте го скоро. Ще го има. Искаш да ти покажа какво е истински ISO Challenge. Това ми е след ISO Challenge. Добре. Имам клип в другия канал, да го видиш. Хейтва. А ти видя ли? Не, бавим се, бе. Виждам, че някой ми ги хейтва. Колко бе съм аз, бавим се. Така. Салай. И да, аре се качиме там нагоре малко. Вижте колко... И да, ето отгоре сме, е там в колибата. Не, след. Добре. Аре. Ще се върнем като се качим горе. Там горе. И да, ето в пещерата на Димитър сме. Тук се е зародил той. Ето тези мухи. Шибани факани. О, гътва как е паднал. Баси Корела, седнем малко. Тук някой е срал. Това е бил Калян. Ето виждате камък. Прави историческите времена преди 2 седмици. Окей, Нига. Аз ще почекай се гледаме по брека. Хело, Мандига, как си тук, бе? Ето виждате на... Това съм. Ето. Само, че леко май подлага. Ето. Виждате, качили сме се. Ето, селфи. Така. Сега силата гледка, която може да се служите тук само за 5,69,99 на месец. Омага! Така е, бавим се, напълно безплатно идването. Това място се намира в село Железница. Ако дойдете тук, ви даваме един билет на цената на 2 специално. Не, наистина безплатно. А ако сте ни приятели, 3 на цената на 4. Защото сте ниги и сте богати копелета, си ама си стискате лайната в джоба. Който дойде тук, наистина може да се следи от гледката, за да познае с нас. Носете си 2 чифта дрехи. Да, защото ще имате мокри кучета като нас. Таката кучка, но това не е въпрос. Какво? Цензурец. Така. Аз не ги цензурирам. Да ви харесва гледката. И ще се върнем като слезнем долу. Да, поне аз. Не, аз ще снимам слизането. И аз, айде. Хало, биче, слезнах от дървото. Малък фейл в началото. Окей, това трябва да го цензурна преди малко. Твоите нецензурни думи. Кур. Нига, ето слизаме като бичеве. Така. Ой, пачал. Ето виждате. Слизаме надолу лайка бос. Нига. Хоп. Хоп. Mas Нига ми се става. Аз съм саднал. Окей, готово. Слезнахме. Окей. Ето. Окей, така. И да, мисля, това да е за края на епизода. Всъщност не, след малко свършваме. Да. Както може да видите, сега ще стана доста епично. И за Слизаме лайка бос. на тежко е, на пешали или как? Аре до моста. Аре до моста. Айде до тунелите. Да. Аре до Дяволския мост. Айде. И ще се върнем, когато стигнем Дяволския мост. Окей, ние тръгваме. Ето ние какви сме. Ето ги Калян. И след малко, като тръгнем, ще се пусне клипа наново. И ето, тръгваме. Вече. Толкова скоро. Така. Само че аз ще гледам пътя. Ще баба ви е Нига. Така. Няма много бързо да карам, защото ще ви е малко скучно да ме гледате как просто си караме тук и тримата отпреде. И този клип ще е на части. Камтасията яко ще има да обработва. Или Sony Vegas, зависи. Зависи колко ми се инсталира първо, защото скоро си преинсталирах компютъра.
Съжалявам, ако не чувате нищо, то е така. Знам, че не чувате нищо. Окей, малък фейл с минаването тук. И да, ето продължаваме напред. Окей, ще ходим до Дяволския мост и обратно. Нали, видите ли? До Дяволския мост и обратно. Ето го Darkside BG. И не знам, аз след малко ми се паузирам клипа, защото това ще е доста дълго пътуване. Още малко ще покарам надолу, защото ми е малко трудно така да карам се на ръка. И то тук е леко дупчест пътя, ако не можете да видите на камерата. Да, гледам да карам по-бавно, за да мога да се чувам по-добре, защото иначе се чувам на гъс. Малко съм болен. По-точно не съм болен, ами ми тече носа, нито кашлям, нито кур. Да, защото вчера се разболях малко. И да, ето така. Караме отново надолу. Да, след малко мисля да паузирам клипа. Оп-оп-оп. Да намалим малко. Оп-оп-оп. Камъни, да намалим малко. Хоп. Така. Ето го Darkside BG. Напред е Алекс и Калян някъде надолу. Нига, ти снимаш ли още, бе? Да. И ще паузирам клипа и ще се върна. Всъщност още малко ще покарам. До Дяволския мост. Що годе. На връщане ще имаме много да караме. Така, ето. Малко по-бързо пускаме надолу. Знам, че нищо не чувате. Почти стигнахме Дяволския мост. Всъщност още няколко километра. И сега ще паузирам клипа. И ще се върна, когато стигнем. И да, ето, върнах се. Окей, ще покараме още малко надолу, пак ще паузирам. Докато стигнем Дяволския шибан мост. Така ето, тръгвам малко надолу по-бързичко, защото тук пътя е много тесен и ако той кола трябва някъде да се мърдам в намайка си. Да, сен заред, защото трябва да... Защото трябва да си отбием някъде. И аз забрах какво говоря. И да, тук някой се закачи за клона. И аз да се закачи, защото ще си ебе майката. Аз няма такова, обръщам назаде. Так, дик ПГ. Бърнам. Това там е реката помежду другото. Аз ще карам малко по-бавничко, защото нищо не чувате. Така. Да. Вау, до тук сега не съм идвал май. Не, ходил съм с кола. Да, ето долу виждате камъни.